Здравейте, фенове на Enter Training, аз съм Иван Диков и вече имаме почти 10 000 фена в нашата Facebook страница. Липсват ни само няколко хиляди, по-скоро малко над 9000, но знаем, че вървим в правилната посока благодарение на вашите позитивни коментари. В днешния епизод ще продължаваме да разискваме LinkedIn. В предишните епизоди разгледахме няколко много практични съвета за това по какъв начин трябва да построим нашия LinkedIn профил, по какъв начин трябва да пратим първото съобщение към нашите контакти. Но преди или след това няма значение, ние винаги, когато се занимаваме професионално с LinkedIn, трябва да си зададем няколко много важни въпроса. Така че в днешния епизод всъщност ще си зададем въпроси сами към себе си. Първият от които е: като какъв професионалист искам аз света да ме знае? Това е много важно не само защото трябва буквално няколкото думи, които успеете да изкарате от тук, не повече от 5, да сложите във вашия headline, както вече си говорихме във втори епизод. В summary секцията, в малко повече думи да опишете себе си, но и като цяло, когато комуникирате с другите хора, когато вие първи им пишете съобщение или те на вас като ви пишат, вие първи отговаряте, вие трябва много добре да знаете по един синтезиран начин, с не много думи, с не много голямо многословие, как да представите себе си като професионалист и как може да дадете добавена стойност, да бъдете полезни за отсрещната страна. А относно отсрещната страна, вторият много важен въпрос всъщност е: коя е отсрещната страна? С кой искаме да влезем в контакт? Кого да добавиме в нашата LinkedIn мрежа? Естествено, ултимативно, може да добавим абсолютно всички хора. Колкото повече, толкова повече. Основният мечопухивизъм. Но колкото и да е мъдър мечопух, специално в началото, когато изграждаме нашия LinkedIn профил, не искаме на богато, масово, на конверт да добавяме всички контакти, без да имаме конкретно развита стратегия защо го правим. Много хубаво да премислиме в контекста на нашия бизнес какви хора ни трябват, дали ни трябват маркетолози, дали ни трябват специалисти човешки ресурси, дали ни трябват журналисти и каквото и да е, ние да помислим много внимателно какъв точно сегмент хора най-вече ни трябват и да засилиме фокусирано вниманието си именно в този сегмент, в тази индустрия или от тези въпросни компании, които биха били ценни за нас, оттам да добавяме хора. Защото в крайна сметка ние искаме да се чувстваме на място в средата, в социалната мрежа, която изградиме, а не да бъдем като някои пришъци, като някои аутсайдери. А когато се чувстваме на място, тогава знаем, че не просто средата може да е полезна за нас, хората от тази среда могат да са полезни за нас, ами обратното и vice versa. И ние можем да сме полезни за хората. И чувството е много благородяващо. Мога топи да споделя с това. На няколко пъти в сериите за LinkedIn говорим за позициониране, за лично позициониране. До някъде също може да кажем, че говорим и за брандиране. Брандиране на нас самите, на личността ни. Защото това, което отговорихме на сега като няколко важни въпроси е: кой съм аз като професионалист и с какво се занимавам, с кого искам да се свържа. И един още много важен въпрос, който би ви посъветвал да си зададете и лично да отговорите на него, макар и малко философски може би да звучи, въпросът защо. Защо аз се занимавам с това, което занимавам? Съм такъв професионалист, тръгнал по тази пътека и свържа се именно с тези хора. Тоест да помислим и да погледнем малко напред в бъдещето. Винаги остава много по-положително впечатление от отсрещната страна, с която те първо изграждаме професионални взаимоотношения, когато покажем, че нашата цел не е само наистина в съвремето, в сегато да си разделим печалбата с него, ами устойчиво напред мислим, искаме да направим нещо значимо, в един идеален вариант, може би нещо емпатично за обществото. Но не ме разбирате погрешно, това не означава, че трябва да направим едно клиширано, така много приятно звучащо представително съобщение, което да пратим на всички наши контакти. И то да е с някакви наистина много помпозни и хубави думи, хубави изкази, но да бъде пратено към всички. Един друг много златен съвет, който мога да ви дам, е да персонализирате ваше съобщение. На всеки един човек да отделите време, когато се добавите като контакти в LinkedIn, да му напишете лично съобщение. И също така то да бъде конкретно за човека, от която индустрия идва насочено, така че да се почувства уникален до някъде, че сте отделили време за него. Давам ви пример със себе си. Както съм ви споделил вече, моята мечта е да бъда част от еволюцията на българската образователна система, така че ако го пратя на някой човек, който дали работи в Министерството на образованието или дали се занимава като мене с неформално образование, мога буквално да отправя апел към него да се видим и да обменим идеи как може да сме заедно полезни за българското общество. Представете си обаче, че пратя абсолютно същото съобщение на един човек, който е от фармацевтичната индустрия, да речем,
който никога не се е занимавал с това и няма такъв интерес, то тогава може да се получи и да се породи една много остра реакция от негова страна, негова или нейна, което дори би било нормално, предвид че аз самия не съм отделил време да разуча с кой говоря, а ние не бихме искали да получим ето такива реакции. Nice doggy. I like В последните няколко епизода дискутирахме LinkedIn. В първия поговорихме за неговото развитие, раждане и за социалните мрежи като цяло. След това минахме през някои практични съвети. В третия епизод видяхме една неправилна употреба на хора, които са свикнали да използват предимно други социални мрежи. А пък днес си зададахме няколко въпроса, които ни помагат не само да позиционираме, ами да брандираме себе си по-добре, по-качествено и в по-професионална светлина, не само в тази мрежа, в LinkedIn, ами и в живота като цяло. Това, което имам като съвет за вас е да не разглеждате това време като прекарано на празно в социализация, а да го разглеждате като инвестиция. Инвестиция не просто в изграждане на вашата мрежа от бизнес контакти, ами дори и на вашето бъдеще. В следващия ни последен епизод по темата ще разискваме с нашия специалист, който също като мен се занимава ексклюзивно за България тук с LinkedIn консултиране, какви са добрите практики, които могат да ни бъдат полезни за развитието ни в тази мрежа, именно в нашата държава. Епизодът ще бъде последен за темата, но не и за цялото предаване. Може да бъдете спокойни, защото планираме да има ентретренинг още дълги години, десетилетия и векове. За да не изпуснете въпросното, а и всички бъдещи видеа, може да се абонирате на нашите канали както в VBOX, така и в YouTube. Може да оставите вашите коментари и въпроси както към гост, така и към мен на нашата Facebook страница. А ако пък сте физическо или юридическо лице и имате нужда от частна консултация, то може да се обърнете към мен посредством моят LinkedIn профил. Благодаря ви за вниманието, лек и усмихнат ден!